Вратата на политическият диалог остава отворена. След 4 часа дебати с 120 гласа за и 1 против, Националният съвет на БСП реши да продължи преговорите с Има такъв народ за съставяне на правителство. И ще положим усилия за съставяне на редовен кабинет и работещ парламент. Все още категорично да от страна на левицата няма. Разговорите да бъдат финализирани с споразумение за подкрепа. Окончателното решение за подкрепа ще бъде взето отново от Национален съвет на следващо заседание, след като контактната група внесе резултатите от преговорите и напредъка по тях и след като Има такъв народ представи своето виждане за поименен състав на правителството и неговите приоритети. Начертаните червени линии остават непроменени, а именно неодобрение за приватизацията на Българската банка за развитие и отдаването на магистралите на концесия. И докато Националният съвет на БСП обсъждаше следващият си политически ход, пред сградата на Позитано 20 се провеждаше протест. Симпатизанти на партията и членове на БСП поискаха оставката на председателя Корнелия Нинова заради резултатите след изборите на 11 юли. Очевидно, че тези резултати изискват по-висок форум от този национален съвет, който с тихо мнозинство прие всяко решение. Дали оставаме по този път на разделението, който ни води Нинова и ниските резултати, или тръгваме по друг път и път е на единството в БСП. С това е била винаги силна партията. 60 човека. Вие ги видяхте. Толкова, горе-долу. Организирани, предвождани от Кирил Добрев, Калоян Паргов и Весела Лечева ви показват точно силата на вътрешната опозиция. 60 от 82-ма, 82 хиляди членове на партия. Не могат да ми искат точно те оставката, защото те не са ме избрали. Проблемът е, че в момента те саботират не само Българска социалистическа партия, а и изобщо развитието на държавата. В крайна сметка Националният съвет на БСП ще разшири кръга на политически преговори. Така, разговори ще се водят с Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме.